Социалните служби спряха отпускането на помощи за отопление за предстоящия зимен сезон. Спирането е временно, докато се осигурят необходимите средства за изплащането на цялата сума. Наведнъж казаха от социално подпомагане в Монтана. При сегашната ситуация одобрените могат да получат едва 209 лева или по-малко от половината от помощта, която е 523 лева. От нея могат да се възползват хора и семейства, чието средномесечен доход за 6 месеца преди подаването на заявление е по-нисък или равен на границата, която е съобразена с възрастта, с семейното положение, здравословното състояние на кандидата. Заявления се подават до 31 октомври в дирекциите социално подпомагане по настоящ адрес. Заявленията трябва да се обработят до 20 дни след подаването и в 7-дневен срок след това дирекцията социално подпомагане да издаде заповед за отпускане или отказ на помощта. Очакваше се първите одобрени да получат сумата след 15 август. Именно издаването на тези заповеди за изплащане на енергийни помощи е временно спряно.